Здравейте хора, днес аз съм Титан БГ, с мен И снимам снимаме на Skywars. Skywars. Вот, ти имаш някаква ета ми хубаво, аз съм само една кирка. Мога да ти дам... Дъма. Уния щяха да построят Вот. до нас път. Ела бързо, Весо, мога да ти дам един Аз шлем. имам броника само. Ето ти един шлем. Айрон. Мерси. Маля. После И да един дам- меч ти оставих в един чест. Кой че? То долния. Не в горния. Аха. Чакай. Бей, Какъв е? горния. Дъма? Не, килват ме. И мене. Килват ме. What? Не, ще дам. Добре, сега ще стартнем наново. Да. Пак същото Skywars Insane Map. Просто това не го очаквахме толкова бързо да умрем. Това е моята клетка. Да. Вау, що е синя? Ти ли я направи така? Ледена? Спечелил съм си я някак. Просто откъде я спечели? От соусове, май. Вот, ама ти откъде? Остани дайте ми се за тебе. Чакай. Да, аз Имам имам... дъма Enchanted Sword. Дай ми го. Не, няма. Вземи я наградника по дяволите. Вземи наградника. Мога да ти дам един наградник. Какъв е? Златен. Дай ми айрона. Няма да ти дам айрона. Добре, ще. Искаш ли дъма Sword? Добре, вземи го. Дама Enchant Sword ли? Не, моят си е Enchanted. Дам ти един Бе, нормално. thanks. Дъма Sword да си е за мен. А на Чакай, какво аз ти е? Ще ти хвърля една въдица. На диамантен меч, ама аз ма имам. А, не, чакай. Ето ти една въдица. На флешка на какво е? На острота е. Да, на острота едно, точно така. Знаех си. Откъде знаеш? Всички са. Архо на средата. Ще ни килнат. Кой бе? Стрелят ме. Ще килнат. Да бе. Ма кой те стреля бе? На съседния айланд до нас. What? О не. Тук са, nice one да са. Бързо, идвай! Долу, идвай! Брута се закрием. Вау, Пази се. тихо. Изкопай тука. Весо. Къде? Копай е тука. Аз съм само дърво. Дай ми една дъма кир. Ма чакай, аз имам гъма кир. Къде? Дай ми дъма кирката. Не, няма къде да копая. Е тука. Оче, че налоги. Не тука ти ка... копай е тука. Ето тука, Весо. От чакай само да върна, че тук. Така ще умрем, бе, чакай. What the hell? Виждат ти името. Сериозно? Дай сега идват на нашия айланд, май. Те горе ли са, бе? Май да. Май или не ай? Не знам. Горе са. Спокойно. Той станеше пред от теб и имам дъма Enchant Sword. А защо не си на shift? Ох, мале. Ела тук назад. Имаш ли кофа слава? Не. Имам щит обаче. И аз имам. Да бе, не ми го дава. Манита, аре, да се бием. Да бе, няма да ни отключваш. Аз ще отключа. Ще да са да ни отключени. Колко станаха? 6 плеера. Мале, само 6 плеера останаха. 3 тима останаха. Ужас. От някой го чупи това. Идва тук са, нашия слънце. Тук са. Алекс, ти къде си? Да е на място. Не знам къде си. Тук, нали? Не ме откопавай! Искам я да дойда. Чао. Тук са. И ти се закопай. Нямам камъни, нямам нищо. Идвай при мене. Хайде бързо. Бързо идвай при мене. Къде си? Нямам дупки. Къде си, бе? Нямам дупка. Ще те намерят. Бързо на shift. И оня е на shift и сега ще ни изкопае и ще ни килне. Нямам бути. Имаме дъма с вордове. Ти наред ли си? Добре, само моля ти се стой на shift. Защо на shift? Какво като на shift? Не ти виждат името. Наистина? Да! Това не го ли знаеш? На shift като си никой не ти вижда името. Копая.
Аз нямам кирк. Ние победихме! Yes, ние бием. Ние сме О, върха, бе. да! О, да. Хора, О, да. това беше нашата победа! Уха, давай се. Аре следващ, аре. Добре, сега... Чакай, има и мистери бокс. Не, май не съм аз. Чакай. You have unclimbed leveling reward ли? Какво е това? Не знам. Leveling reward, някакъв, нали тук, reward. Give inventory, чакай. И сега какво се прави с това нещо, яде нещо да не биде нещо тук в колес. Search emojis. Ама, какво е това, бе? Не мога да разбера. Добре, айде да стартваме още. Аре, стартвай. Омага, ние ги бихме, защото сме защото сме върхът на света. Влезна ли някъде? Влезнах, споко. Чакай, Окей. не съм взел кит някакъв. Не съм никакъв кит. Аз имам същия кит армор. Чакай, ще видя, аз имам ли за ледна клетка нещо. О, гайс. Ото. Статно, айде. Така бърка в честовете. Мале, аз тук какви неща си намерих, яки. Само дума неща си намерих. Аз ги взех спокойно. Бе, дай тук и за мен остави разни айтъми. Тук вземи. Какво има тук? Какво има си там? Яки айтъми. Например, Ами мисля, че една дъма брадвичка имаш. аз имам дъма слорд, дъма кирка и дъма панталонки. Аз гледай какво имам. Да, фак. Бронята ми е леко трагична. Не, бе. всъщност е доста як. Окей, аре се закопаем. Какво ще кажеш? Айде да победим отново. Не, май. Имам такъв камък специален. Обсидиан имаш ли? Не. Чакай. Тук изкопай, тук. Тук. Къде, бе? Весо тук. Той е на shift обаче. И ще ти дам след това един наградник. Дай копай тук и ще ни закопая. Ама 2 блокчета да е. Така точно, давай. Ма не, аре да се бием. Не, пази Аз се. отивам. Добре, аз се... Не. Чакай. Влизай вътре. Влизам, чакай, питам се. Не мога. От тука. Откъде? Чакай, не мога. Добре, влезах. Ще хвърля ето това. Не. Хора, само за малко ще го спра на пауза. И хора, извинете за прекъсването. Добре, давай, хайде. Искахме да си кажем едно нещо. Давай, Веско, копай напред, ще ги размажем. Така. Тук. Пази се сега. Аз нямам камък, ти имаш ли? Имам. Хубаво. Аз мога да ти дам още малко. И ще им прекопаем. Само да те види, мама, че е горе. Да, остави на мен, сега се мърдни. Тук е моят, мърдни се. Ама на shift! На shift съм, бе. Опа, камъче, спокойно. На shift съм, мръдни се, бе. Видя ни! Не ни видя! Айде, идвай. Аре, копай! Чакай, че ме е страх. Тук има ли някой? Не, никой няма на плота. Ела, чакай, скри се, ела влез. Откопах ни. Аре, скачаме и го убиваме, нали? Той не е на айланда си. Да, бе. Но нищо. Току-що го видях, бе. Току-що го видях. Моето момченце. Ела тук нагоре. Ти къде си, бе? Аз съм горе. Аха. Той има път към средата. Напред! Айде към средата. Да, той е там. Заслявам. Хора, аз се обърках. Добре. Останали сме 2 тима, трябва да убием един, който го виждам. Бутнах го! Да, бе. Сериозно? Да. Браво, бе. Сега ще изпише Виктори. Виктори, yes. Виктори! Ние сме пак прота. Пак печелим. Ей. 2 победи, 1 да. загуба. Съжалявам за онази загуба, но не бяхме много във форма. И хора, това беше от нас. Чао.